Здравейте на всички, чийто интерес е привлечен от тази вечерната тема на онлайн училище за родители на Дечко БГ. Аз съм Светлана Картунова и ще поговорим тази вечер за преходът от сукане към захранване, как децата приемат новите храни, как приемат новите уреди за хранене след биберона и защо се получава така, че някои деца след това биват наречени зомбиати, създават проблеми на своите родители и правят храненето трудно. Аз съм логопед. Моите интереси в професионален план са свързани с развитието и диагностиката на оралните механизми и на хранителните умения, които имат отношение към последващите процеси на проговаряне и езиково развитие. Нека да се върнем в началото, когато се ражда детето и когато вече има планиране и така намерение от страна на родителите дали едно бебе ще бъде кърмено или ще бъде хранено с адаптирано мляко, дали някой ден ще стане вегетарианец. Това нещо минава през техните мисли, намерения, но живота обикновено или изпълнява мечтите ни, или ни поднася изненади. Новороденото бебе в началото разчита изключително на своите рефлекси. Те са създадени за да го управляват и да помагат неговите първи дни на развитие. Те са така наречените примитивни рефлекси. Благодарение на тях то може да засуче, може да гълта, може да се закашля, което е един от защитните рефлекси, може да повърне, който също е защитен рефлекс. И така повтарянето на тези рефлекси всъщност изработва механизмът на хранене, защото те изграждат така наречените орални механизми. Орални механизми са движенията, които детето извършва, докато се храни. Благодарение на тях започват да се изграждат уменията за хранене. Т.е. в началото то само случи. Когато обаче се повтарят тези движения, в устата на бебето се натрупва един сензорен и моторен опит. Т.е. то може още от началото да различи формата на биберон или формата на гърдата на мама и да започне да ги разпознава и да ги предпочита. Затова, тъй като това може да се случи в рамките на 2-3 дни, е много важно какво точно и как ще се храни бебето. Ако имаме намерение то да бъде хранено предимно по естествен път на гърда, тогава присъствието на биберона е желателно да бъде избягано. Обаче, ако бебето се храни само с биберон, тогава остава да изберем каква форма е биберон, каква марка, каква материя ще бъде подходящ за нашето бебе. Аз няма да се спирам на този избор, защото това е избор на родителите, но ще обърна внимание на това, че в началото новороденото, заради своето малко стомахче, може да яде понякога по 7, 8, 9, 10 до 12 пъти на денонощие. Разбира се, това не продължава постоянно. Обикновено след втория месец започва да разрежда тези хранения. А когато от самото начало бебето е на адаптирано мляко, много по-лесно постига и режим от така наречените 3 часови паузи, както и повечето педиатри препоръчват. Тъй като все пак това е една доста голяма честота на хранене, се повтарят изпълняването на примитивните рефлекси, изпълнява се сукането, гълтенето, дишането и тази координация започва да надгражда уменията на нашето бебе. Как всъщност се случва това и какво е важно в този процес? Важно е, че то усеща аромата на майката, аромата на млякото, усеща вкусът на млякото. Бебетата могат да различават сладко, кисело и горчиво. Може да различава температурната особеност на храната, на млякото. И поради всичките тези свои възприятия да приема или да отхвърля различни условия около неговото хранене. Какво може да се случи най-често през този период и защо тези най-първи моменти са важни за захранването? Съвсем кратка ще бъда, за да спомена, че в тези ранни месеци, до около 4-6 месец,
могат да се наблюдават така наречения гастроезофагиален рефлукс, може да се наблюдава скъсен френулум, могат да се наблюдават, за съжаление, и някои неврологични проблеми. И това са всъщност основните причини, които могат да повлияят на храненето. При гастроезофагиалния рефлукс се получава така нареченото повръщане или връщане на част от млякото, понякога една доста голяма част. И когато това се случва често, особено с честотата, с която се храни нашето бебе, тогава всъщност започва да се натрупват едни неприятни усещания в него и самия акт на хранене започва да става неприятен момент и за майката, и за бебето. Ако това нещо продължи достатъчно дълго време, родителите започват да очакват момента на хранене с тревога, с неприязън и с все повече страхове. В този момент комуникацията между майката и бебето започва да се променя. И това понякога е причина за по-нататъчните проблеми при самото захранване, както и при особеностите в храненето на по-големите деца. Скъсеният френулум може да създаде проблеми в ефективността на сукане, както и в това как се чувства детето по време и след хранене. Много често децата с тази особеност, когато имат скъсяване на уздичката на езика, поглъщат повече въздух, отколкото трябва, стомахчетата са им по-напрегнати и поради тази причина започват да изпитват един дискомфорт по време или след храненето. Започват да искат да се учат по-често, не могат да се нахранят наведнъж. Това особено се наблюдава при кърмените бебета, когато всъщност и проблем се появява при майката, чието гърди могат да бъдат наранени от тази физиологическа особеност. Да кажем, че сукането като примитивен рефлекс започва да отпада към четвъртият месец. Това е медицински факт. След това време бебето започва да избира дали да случи или не. Разбира се, това не става веднага, не става точно в момента на четвъртият месец, но постепенно, около това време, започва да угасва този от рефлексите, свършил е своята роля. И тогава, до 6-я месец, вече се случват съвсем други промени, свързани в моторното развитие. Бебето е готово вече да има една по-стабилна седяща позиция, започва да подобрява координацията ръка-уста, може да слага предмети в устата си и започва да растат и зъбите. Слагането на предмети не случайно се случва. По този начин то се чеше сърбящите венци, а също така и опознава света. Бебето много силно се променя през тези първи месеци, както анатомично, така и физиологически. И в момента, в който отпадне силата на природата и примитивните рефлекси започват, така да се каже, да угасват, тогава започва вече да има решаващо значение ролите, които поемат родителите и децата. Ролята на родителят е да определи какво и кога да яде детето. А ролята на детето е да определи колко и дали да яде. Обикновено всичко върви добре. И сега аз ще разгледам така нареченото захранване не от гледна точка на това какъв вкус да се предложи на детето, каква храна, като състав, а кога то е готово за едно захранване, чисто физиологически. От една страна, това зависи от съзряването на храносмилателната система, която за този период от около 6 месеца вече е готова да преработва по-сложни храни, не само като състав, защото млякото до тогава е било само течна храна, не само като консистенция, но и като състав. Какво се изисква, за да може да се каже, че едно дете е готово да бъде захранено? Разбира се, едно добро преглъщане и желание от негова страна. И как го проверяваме това нещо? Детето е добре да може да седи, защото изправената позиция при хранене подпомага транзита на храната от устата към стомахчето. По-твърдата храна, по-гъстата храна има нужда от тази гравитационна помощ. Освен това, детето трябва да има един добър контрол на главата, който е свързан с обезпечаване на правилно и хубаво преглъщане.
трябва да има интерес към храната, да се опитва да посяга към нея, да посяга към вашата чиния, да се оглежда какво има около него, да пробва различни неща, дали са хранителни, дали стават за ядене и ако стават, дали иска да ги опитва, да ги ближе, да ги дъвче. Не е задължително в този момент веднага да започнем да храним детето с това, към което посегне. Важно е да определим дали той има интерес. В това време, между 4 и 6 месец, освен че започва да отпада слухателния рефлекс, започва и да се латерализира езика, т.е. да може да се измества наляво или надясно. Това е важно да се случва, когато има стимул, когато има храна в устата, защото по този начин детето прехвърля храната към страничните зони на устата или така наречените дъвкателни зони. Какво и защо е важно при това изместване на езика? Това е момента, в който движението на езика, неговата моторна активност, започва да се разграничава от моторната активност на долната челюст. Това е едно съзряване и тогава детето е готово не само да поеме полуточна храна, каквото е пюрето, но е готово да се справи и с много по-твърди предизвикателни храни, в смисъл да ги обработи до толкова, че да извлече вкуса и да ги опознае. Това нещо се стимулира и от растежа на зъбките и то много така интензивно понякога чеше венците си с всякакви играчки. Много често подходящо за тази цел и коричката хляб, но давайки на детето такива предмети, е хубаво да бъдем до него и да го наблюдаваме. Какво се случва, когато детето слага толкова често предмети в устата си? От една страна, то измества своя много силно активен повръщателен рефлекс, който до тогава е нужен, за да не погълне предмети, които не са захранени и опасни за него, и да отхвърля нехранителни и опасни субстанции. Тренирайки поставянето на предмети в устата си, този рефлекс се измества по-назад, активира се по-към гърлото и детето започва да понася по-лесно твърди частици в устата си. Тоест, слагайки играчки, то лесно може да сложи и по-твърда храна и да започне да се опитва да я дъвче и да я обработва. За дъвкането не е нужно да има зъби. Може да се дъвче с венци и затова храните, които се предлагат за дъвкане, варират от полутечна до количките хляб. По този начин, освен че детето познава света, познава и различните вкусове. И защо в този момент дъвкането е толкова важно? Първо, дъвкането помага да се смесва храната с слюнката и това е една първична химическа обработка на храната в устата. Давайки на детето различна храна от млякото, което е много лесно смиваемо, е добре тази храна да претърпи своята първична обработка, както се случва при големите хора. Защо още е важно дъвкането? То е един много мощен процес, движение, което оказва влияние върху стимулацията на около 5 черепно-мозъчни нерви, които минават много близо до мандибуларната става или в зоната много близо до ухото. Стимулирането на тези нерви всъщност обезпечава и подпомага, не е единствено условие, тяхното правилно действие е свързано с съзряването на централната нервна система. Дъвчейки, детето започва да прилага много по-голямо мускулно и много по-различно мускулно усилие от сукането и много по-добре осъзнава какви са границите на неговата уста, къде им са бузите, къде е непцето, езика, какво може да прави с устните, какъв е ефектът, когато бръмчи с устния език и пръска наоколо морковено пюре или нещо още по-цапащо. Общо взето това умение като дъвкането създава една мускулна сила и сръчност на така наречените артикулаторни органи – устните, езика, долната челюст, гълтача, които в последствие са свързани и с процесите на говорене. Какво става, когато започваме да захранваме детето? Има различни видове захранване, педагогическо, водено от бебето, класическо, както и най-различни модерни или устарели теории,
но при всички случаи детето се среща с различна храна от млякото. Когато даваме на детето да я пробва с пръсти, с ръце, да посегне към нея, това са едни етапи, в които то не може да се нахрани самичко с тази храна. То може да опитва. Това е първоначалния опит, първоначалното запознаване. Тогава, разбира се, е хубаво млечните хранения да продължат още известно време и да се изследва интересът на нашето 6, 7, 8 месечно бебе, как се поддържа към тези храни, към кои е по-постоянен, какво му доставя удоволствие, какво отхвърля, на кое се мръщи. Добре, тогава храната, която се предлага, да може да бъде хваната в ръчичка и да бъде поднесена към устата, като сварено парченце, морков, плод от компот, храни, зеленчуци и плодове, които педиатърът е препоръчал и които може да ги предложим във вид на предмети пред детето. Другото, с което нашето бебе се сблъсква, е лъжицата. Един нов уред, купичката, и той е безкрайно любопитно да ги изследва. Добре е да има една лъжица в своята ръка, за да разбере какво слагаме в устата му, за да не дърпа постоянно нашата, с която го храниме, и по този начин да опознава предметите, които се използват за хранене. Отначало, когато сложим с лъжичката пюре в устата му, то започва да изплюва. И това е защото то знае да суче. Използвайки сукателните движения, постепенно разбира, че това не са всъщност движенията, с които то ще може да поеме така вкусното пюре, защото малко или много кашите и пюретата, които са създадени за тази възраст, би трябвало да стимулират вкусовете и обикновено децата ги харесват. Така храниме бебето от 6-я, 7-я, 8-я, визирам 6-я месец, защото тогава изброихме причините, поради които то би трябвало да е готово за обработката на различна храна, която не изисква вече сукане. И идва един момент, в който купуваме или правиме пюре с парчета, защото на бурканчетата за 11 месечна възраст вече пише, че това е храната подходяща за нашето бебе. В тях има или парченца ориз, или парченца спагети, или парченца зеленчуци. И ние решаваме, че ще даваме храна, която е адекватна за календарната възраст на детето. И така поднасяме в лъжичката пюрето с парчета и изведнъж детето започва да се дави. Това не винаги се случва, но е много често. Това е защото до сега това, което бебето свързва с визията на лъжицата, е едно гладко и безпроблемно преглъщане. И изведнъж ние поднасяме в същата тази безоблачна лъжица едни парчета, с които той може да не се справи веднага и се изискват други умения. Умения на стискане, на сдъвкване, на прехвърляне на храната, една по-дълга обработка. Затова моето лично мнение е, че когато трябва да се създадат дъвкателни умения и опознаването на различните вкусове, е добре да се дават тези различни вкусове във вид на предмети, които детето, ако не успее да обработи, е добре да се научи, и то обикновено го прави, да ги изплюва. Т.е. това все пак е един защитен механизъм и по този начин се предотвратява давенето и задаването, когато се поднасят тези парченца храни в лъжицата. Това е момента, в който е добре да се наблюдава как детето възприема новите вкусове, какво приема и какво отхвърля. Има деца, които много дълго време не искат да свикнат с храната, различна от биберона, и тогава започваме така да си мислиме, че нашето дете има проблем с възприемането на храните. Това може да се окаже и много по-дълбок, сериозен проблем, отколкото е чистото неприемане на дадена храна. Ще изборя няколко маркера, с които може да се ориентирате доколко трябва да обърнете внимание на това като реален проблем. Децата, когато в продължение на няколко месеца отхвърлят всякакъв вид храна различно от млякото, когато избягват устните им да докосват лъжицата и се опитват да обират храната от лъжицата чрез
принуждавайки да изсипват в устата им, когато категорично отказват още при вида на приборите на масата, когато предпочитат само да се играят, но не и да сложат в устата си и по същия начин избягват да слагат и предмети, то може да бъде свързано или да бъде придружено с избягване на изцапването на ръчичките, непоносимост да се мокри лицето или главата. Когато не може да се усложни консистенцията на храната, когато не може да се премине от полутвърда към твърда храна, и тогава всъщност вече е добре да се потърси един отговор на въпроса доколко детето приема тези сензорни предизвикателства, защото оралната сетивност всъщност е свързана с една малко по-сложна преработка на вида текстура храна, на консистенцията, колко е гъста храната, какъв е вкуса, какъв е нейният аромат. И когато съществуват такива продължаващи проблеми при хранене, тогава всъщност говорим за една променена сензорна преработка на усещанията от оралната област. Впоследствие тези деца се наричат злояди, но злоядството е един социален термин. Той не е свързан с такава диагностика, с каквато всъщност е обвързана тематиката на трудностите при сензорната преработка. И кога тези проблеми се затвърждават, но не са така достатъчни, за да се извърши такава диагностика. Кога говорим за дете, което е така нареченото злоядно дете? Обикновено злоядите, така наречените злояди деца, започват да създават условия по време на хранене. Тоест, те биват нахранени, приемат да бъдат нахранени, но при определени условия. Обикновено се започва с някакво разсейване, пускане на филмче, игра на играчки, с играчки, пеене на песнички, хранене в определена поза или на определено място, или примерно хранене пред прозореца. Това нещо във времето остава стабилно и може да нараства като условия, или детето не иска да изяде всичко. Общо взето, това са проблеми, които са повече свързани и могат да бъдат преодоляни, след като се изпълни някакво условие, поставено от детето. Когато обаче се касае за сензорни проблеми в обработката на храната, тогава няма сила, няма условие, което да накара детето да възприеме тази храна и да я изяде. Обикновено говорим за проблем и когато има спадане в теглото или недостатъчно наддаване. Това е един от основните признаци, с които могат да се различат така наречените сензорно отхвърлящи храната деца и злоядите деца, които повече ни поставят условия. Разбира се, и в двата случая има какво да се направи. Обикновено е добре да се анализира при така нареченото злоядство каква е първопричината и дали детето не търси внимание, защо търси тази промяна в комуникацията по време на хранене и защо иска повече всъщност да се общува с нас, отколкото да яде. Тъй като повторяемостта на храненето създава тревожност, когато няколко пъти на ден детето отхвърля хранене. Тогава веднага в главата ни изниква въпроса какво ще стане, когато то не яде. И затова правим максимални усилия, за да го нахраниме. Но в крайна сметка, след изпълняване на някакви условия, ние успяваме. При децата с сензорни проблеми, обикновено могат да бъдат нахранени с определен вид храна. Те се привързват към или само меки кашеви храни, или към само предимно твърди, или много дълго време не иска да се откажат от цукането от биберона. И тогава вече е препоръчително да се извърши една детайлна диагностика, когато да се види какви са техните предпочитания, какви са техните особености. Предприемат се така наречените терапевтични стимулации, които да помогнат детето да промени своята чувствителност и да възприеме различните видове на храната. Това може да стане във времето, понякога се случва и от само себе си, понякога обаче
продължава по-дълго време и може да създаде проблеми в развитието. Затова е добре храненето да не се неглижира, да се обърне внимание по начин, по който да зачете индивидуалните особености на детето и да се зададем въпроса в коя група е нашето дете, без да вдигаме прекалено своята тревожност, да се опитаме да си отговориме на въпросите защо, защо се случва това, защо има проблем с храненето и да потърсиме помощ. Имам поставени въпроси. Един от тях е от майка на 3-месечно бебе. Нейният въпрос е от кой месец е добре да се започне създаването на сопчета на бебето и по колко милилитра и на какъв интервал от време. Според мен вашето 3-месечно бебе в момента е малко за сопчета, но аз съм логопед и какъв вид храна като състав да се дава на бебето, за мен е по-скоро съвет и отговорност на педиатъра. Затова аз бих ви насочила да попитате своя педиатър какво ще ви препоръча, защото лично моето мнение е, че 3-месечна възраст е ранна за различна храна от млякото. Друг въпрос е до кога да избягваме да даваме вода на бебчето и изобщо кога се почва да се дава водата. Аз смятам, че водата не би трябвало да се избягва да се дава, освен ако реално детето няма нужда от нея. Ако детето е изключително на кърма, то наистина не се нуждае допълнително от вода. Понякога може да е жадно, а не гладно и затова да поиска да случи по-често. Когато обаче е на адаптирано мляко, да, тогава в зависимост от състава на млякото и от нуждата на детето, може да се дава водичка. Вода може да се дава още от първия ден, ако има такава нужда самото бебе. Друг въпрос е, искам да попитам в кой месец трябва да започна захранването на бебето ми с пюре. Вие сте мислили за началото на третия месец. От гледна точка на физиологичната готовност, в днешната лекция споменахме възрастта около 6 месеца. Има обаче причини, поради които бебетата могат да се нуждаят от по-рано захранване. Понякога това са бебетата с цепка на устната и на лицето, които трябва да бъдат захранени по-бързо с по-твърди храни. Аз предполагам, че вашия случай не е такъв обаче. Ако ви имате желание и вашия педиатър ви подкрепи, може да захраните своето дете на 3 месеца. Аз не смятам, че нещо ще има фатално за неговото развитие от това, но това е въпрос, който според мен е отговорност на лекарите. Друг въпрос е, моето момченце е на почти 6 месеца и от един месец се опитвате да го захранвате. Няма интерес и отказва различните видове пюрета и каши. Нямате добър резултат от това. Споменавате, че започва да нервничи и да продължавате ли с адаптираното мляко. В момента вие споменавате само пюрета и каши. Аз бих ви препоръчала да представите храната на бебето и от една страна, ако искате, го оставете да направи една рисунка с пюрето, а в същото време да го нахраните за другата доза пюре. Тоест да въведете храната и като предмет, а не само като субстанция, която се намира в лъжицата. После, специфичното при пюретата и при кашите, че имат един хомогенен вкус. От първата лъжица до последната имат един и същи вкус. В момента, в който обаче, примерно, му предложите два или три различни вкуса, както са, например, добре разварените парчета, зеленчуци, различните сварени плодове, то може да експериментира и да ви покаже към какъв вкус има афинитет. И оттам нататък пак да предложите каша или пюре, но подпомогнати с вкуса, който вашето бебе е избрало. Има още един въпрос за 6-годишно дете, което отказва пресните плодове и зеленчуци, с малки изключения ги приема. Вие ги предлагате в храната, без то да ги забелязва. И всъщност много е малък асортимент на разнообразното хранене. Сега
аз бих ви препоръчала да потърсите консултация, като в този случай, който описвате, това може да е особеност, която да се израсте и във времето. Много деца се нуждаят от някакъв период от време, в който да възприемат тези храни, които родителите им предлагат. Ако това обаче има една по-различна предистория с особености в храненето, би ви препоръчала да направите една диагностика от гледна точка на това, доколко наистина може това да се дължи на някаква така сензорна непоносимост към хрупкането, към сочните плодове и зеленчуци, които са така с доста естествени, с силни вкусове. И може би тези точно парчета, които са по-твърди, по-дразнищи езика или гъвицата, вашето детенце да не може да ги възприеме в момента. Не мога да отговоря конкретно, без да, така, да имам по-детална информация, защото в никакъв случай не смятам, че вашето дете трябва да бъде насилвано или да карате непременно да ги яде. Може да изчакате един определен период от време, а ако имате индикации за някаква предистория в неговото особености в храненето, да потърсите консултация с специалист, който всъщност се занимава с хранителни проблеми и с механизми на хранене. В момента нямам повече въпроси. Може би, ако има други поставени в сайта, ще отговоря. Желая на всички приятна вечер и се надявам темата да е била полезна.